Здравейте, Левскари! Поредният гост в поредицата 50 години Левски в евротурнирите е Стефан Павлов, известен сред всички нас левскарите като Фифи Перото, Фифи Оверат. Бате Стефане, здравей, много ми е драго да бъда с теб пред микрофона. Фифи Оверат, Паганини, Паганини, Цигул. Всичко. Осем преквора, където... Точно така. Кой ги има? Ти си бил просто като нелегален в легалното време на 44-та, 89-та. Понеже ме водеха фашист. Точно така. Бате Стефане, много ми е драго да те вида. По всяко време, Пепи. Ти си един от тези, за които може да се кажеш, че сте живата история на евроучастието на Левски, защото доста сезони игра. И тъй като наблягаме на тези въпроси, в онези велики мачове на Левски, поредица мачове, едни дълги зимни и пролетни вечери, от кой мач да започнем? Аякс? От кой искаш? Да, от Аякс. Няма Аякс, няма Барселона, няма... Ринус Микелс, няма да. Хенес Вайсвайлер. След това излизаш и играеш пред 70 хиляди. Отиваш, играеш, ловиш го за гушата и край... Ма я кажи, чакай първо за първия матч Барса. Барса? Едно имаше ти кажа, Дюбах. Нещо да кажеш за него? Не, там съдята... Какво направи съдята? Много не ли зна. На 44-та минута, 5 метри извън на наказателното, дуспа Аладжето, удари се в ръката. След една минута стана 2-0. Обаче там аз бех контузен. Там не играти? Да. А тук? А тук вече като влеза, нали знаеш, ловът е за гушата и не прощавам на никого. Но да те върна малко на мача с Аякс. Мога да те попитам? Да. Имаш ли вариант ти да биеш някой от дуспите? Спомняш ли си 80-та минута, как ми изнесаха на носил? Помня много добре. А така, затова не бих дусп. А иначе щеше да си, защото знаех, че май беше един от списъците готов. Номер едно. Точно така. Фифи Перото винаги е номер. И така Барса? Барса? Тука. Невероятна установка. Един, два, трети влизаше и след това пребих един корнер и... Кой си вкара голът? Рекошет кой беше? Рекошет и стана, като вкараха гола вече, а там беше 4-0 резултат. А ходи ги гони. Така беше. Но въпреки всичко накрая... Е, накрая това се Левски. Ама 70 хиляди, 75 хиляди. Кога ще събереме? Усещаше ли ги долу на терена, бате Стефан? Винаги. Ами, само като излеза, не съпвам на трева. Носът. Сашо Костов вика така. Супер си, само подавай на мене, аз центрирам и гунди вкарвам. Това е да играеш от пенал до пенал. Да направиш, засичаха ми, Стефан Бошков вика 13 км. А на крилото засичат 2 км. Кой какво играл? Всичко минава през... Тогава нямаше такава апаратура, но наистина, ако имаше тогава, след всеки матч при тебе щеше да има от 13 нагоре. Кой в България, например, излизаше да ме бие на тестове, на Купер, на това? Кой въртеше по 12-13 км? Фифи Перо. По всеко време, когато излеза стадиона пред 50 хиляди, е тук ме гледаха как си бягам. След това едно е да бягаш, да играеш и да играеш на всички постове. Тук искам да доуточна, че за по-младите левскари, че тогава теста на Купер, покриването на теста на Купер беше равносилно на един голям матч. Просто се събираха толкова много хора да ви гледат. На Стадион Василевски 40-50 хиляди, всичките падат по пистата и аз си бягам, почина си и полека-лека. След това си пригоден. Тичаше от тъч до тъч, от аут до аут. Тук е хубаво да споменеме, че без вратар има ли пост, на който не си игра? Не. Къде ме сложиш, съм закован. Да използваме момента, че си тук, все пак ти си един от участниците и винаги трябва да те питам за 17 ноември 68 година. Нещо да разкажеш на младите левскари за този мач, на който съм имал щастието да присъствам.
7 на 2 ли? Излизаме, преди да излеземе, Сашо вика на митата и на пената. Какво сте пребледнели, бе? Чакай, бе, де сега ще ви кажем кои сме. Излизаме, почва матча, нали, стана автогол. Вуцата рекушира от аладжата и влезна топката. И след това, като ги почнахме, и при 6 на 1 на центъра Цецо и Зафето. И Сашо ги събира, вика, братоци, кой е най-бързия? Вика, бягай до Народна армия, вземи таблото, майка. Не. И тия, пената вика, спрете, бе, спрете да играете. А ние тогава, нали, младоци, нахакани и това. Няма това. Отвехме плевата. По повод и юбилейния матч, който ще се състои с Юрго Орден, ти ще присъстваш, убеден съм. И ще играя. Единственият, който играеш футболист. Сега станахме ветераните шампиони. Независимо, че съм на 70-80. На 2 по 30. Да, обаче. Без съботите неделя. Да, де. Излизам и играя. При мене няма мой твой. Приятели, захапалите, няма да дишаш. Бате Стефане, благодаря ти много още един път. Да илядиш, както се казва, за да разказваш и на следващите поколения да разкари за всичко, което си направил със сината. Обичаме ви, да знаете.